съм склонен. Директно ще го почне хедж от БГ. Отново не са в позиция, погледни. Страги отново. Барона се роди тук, що сега дават го, дават го без... Това не е за играта. О, Зиксута! Открадна барона на хедшот БГ и остави Савич Сона доста малко кръв. Шивана енгейджва право напред. Зикс се фърна също напред в боя. Кривата права в момента е лутът от 2 и остава на доста малко принудване да се плашне. Георги Самаров умира. Умира кривата права, умира. И нафтата също така ще умре и това ще е гейм. Това може би играта. Това ще е гейм. Алелуя! Какъв лут от Зикса. Ще се опият, ще се опитат да фанат Джарван, мисля Банига, все пак тук ще го лутат и това ще доведе до барона, не мисля, че този зик беше нужен, но вижте просто колко бързо пада сега барон от кристаната. Половин кръв от барон вече, няма джанглър левеца, дали ще пълне Георги Самаров. Самаров инфетил. Георги Самаров! Карвата се връща, изглежда. Отново виждаме откраднат баба. Самаров пионер хлебец.